Драги старозагорци, съвсем тихо и спокойно започна новата учебна година. 2016-2017 година в Стара Загора. Аз обаче, може би защото съм злопаметен, а може би защото мразя така корупцията, се заяждам. В момента ще заяда отново с кмета. За какво става въпрос? На 15 септември 2015 година аз предупредих, че с ремонта на математическата гимназия се извършва една огромна кражба. Повтарям, според мен от този ремонт се откраднаха между 1 милион и 1,5 милиона лева. Сега, всеки да си направи сметката сам за себе си, за него какво означават 1 милион, 1,5 милиона лева. Аз не съм виждал такива пари в живота си, така че няма как да си направя сметката, само и така ми звучи много, че е било откраднато. Няколко месеца обаче по-късно, в телевизия Стара Загора гостува кмета. И там от телевизията му пратиха, нали, колегите му пуснаха една анкета, където една ученичка на математическата гимназия беше задала въпроса към него, че не беше казала всъщност, че гимназията, ремонта е под всякаква критика. Нещата са страшно зле. Кмета в пряк ефир каза, ще проверя. Ще видя за какво става въпрос. И така чакам. Почти една година мина от тогава. Чакам как ще излязат резултатите от проверката. Кой е виновен всъщност? Добре ли е свършена работата? Лошо ли е свършена работата? Всъщност строителят Васил Илиев извънземното, защото така му е прякора на строителя, та Васил Илиев, той ли само ще лежи в затвора? Или заедно с кмета ще лежи в затвора? В една вип-килия двамата? Нали, не си мисля въобще какъв ще бъде сексуалният живот, когато са те двамата в една килия. Това го оставам на въображението на вас, уважаеми старозагорци. Обаче, за да не го оставам на въображението ви, сега ще пусна архива, първо моето откриване в кавички на учебната 2015 година в двора на математическата гимназия, после интервюто точно в този отрязък, плюс дали, девойката, която каза, че не е добре направен ремонта, та интервюто с кмета, това, което каза девойката, неговите ангажименти, всичко това ще го пусна, пък както се казва, направете си изводите сами. Драги старозагорци, 15 септември, първи учебен ден. Аз се намирам в двора на математическата гимназия. Двор, който на първи учебен ден остана пуст. Ето, виждате зад мен, извършват се строителни работи. Строителни работи, които започнаха един месец преди началото на учебната година. Строителни работи, за които кмета отдели около 3 милиона. Вероятно ще станат 3 милиона, когато така се направят и анексите. Всъщност, говорил съм с строители, този ремонт не струва повече от 1 милион, 1,5 милиона. Какво се прави на сградата на математическата гимназия? Ами само се санира отвънка. Нищо друго не се прави. Това не струва повече от 1 милион, 1,5 милиона. Проблемът е обаче, че след горе-долу около месец малко повече са изборите. А строител на тази сграда е Васил Илиев, известен с прякора извънземното. Извънземното, който си призна при един друг строеж, че връща 10% на кмета. В случая обаче, както виждаме, процентът не е 10. Процентът е по-голям. Процентът е около 50. Как се дели този процент, драги старозагорци? Честно да ви кажа, не знам, но 50%, около 1,5 милиона от този строеж, отиват в джоба на Васил Илиев извънземното, на кмета Живко Памперса и, разбира се, отиват в предизборната каса на ГЕРБ Стара Загора. Кой както иска да го смята, но за мен 1 милион, 1,5 милиона в предизборната, в черната предизборна каса на ГЕРБ Стара Загора са голяма пара. Общо взето решават изборите. И, драги ученици, моля ви, кажете на вашите родители: майко,
татко, не гласувайте за ГЕРБ. Вижте какви свинщини стават. В момента математическата гимназия е изселена някъде. А тук се водят строителни работи. Строителни работи, от които единствената цел е да се краде. Казвам го най-отговорно, ако иска извънземното, ако иска кмета, който иска да ме съди за това. Каква би била една препоръка, която искате да отправите към него, ако имате възможност? Да не оправя училището още. Кое училище? Математическата. Не, че не съм доволна и на това съм доволна в момента, но не лично към кмета тази препоръка, а към самите хора, които са ни правили училище, защото има толкова недовършена работа. Просто са си оставили ръцете. Нищо лично, не към хората, просто... Да се върнем към анкетата, ако искате. Едно момиче каза да оправите математическата гимназия. Ще обърна внимание още днес, да видя за какво става дума, дали има проблеми. До сега не сме получавали такива сигнали. Може би има неща, които трябва не са били включени в ремонта и трябва да бъдат направени. Но тепърво предстои, след като направим ремонти на всички училища, да ремонтираме и техните дворове, защото те са много важни, хората да имат къде да спортуват и действително да добият завършен вид. Да не оправя училището още. Кое училище? Математическата. Не, че не съм доволна и на това съм доволна в момента, но не лично към кмета тази препоръка, а към самите хора, които са ни правили училище, защото има толкова недовършена работа. Просто са си оставили ръцете. Да не оправя училището още. Кое училище? Математическата. Не, че не съм доволна и на това съм доволна в момента, но не лично към кмета тази препоръка, а към самите хора, които са ни правили училище, защото има толкова недовършена работа. Просто са си оставили ръцете. И искам да благодаря на кмета на община Стара Загора и на персонала на общината, че избраха нас за изпълнителна обекта. Защото сте качествени. Господин Илия, вие ли станахте новата строителна касичка на ГЕРБ Стара Загора? Да. Новата строителна касичка, колко процента връщате? 10. На кого? На кмета, на зам кмета? Не, е важен въпрос. И искам да благодаря на кмета на община Стара Загора и на персонала на общината, че избраха нас за изпълнителна обекта. Защото сте качествени. Господин Илия, вие ли станахте новата строителна касичка на ГЕРБ Стара Загора? Да. Новата строителна касичка, колко процента връщате? 10. На кого? На кмета, на зам кмета? Не, е важен въпрос. Други въпроси? Аз пак задавам за 10%. Ето това каза строителя. Строителя каза 10%. Вчера Драгомир Стоян. Кмете, научете се да отговаряте и на неудобни въпроси. Други въпроси? Аз пак задавам за 10%. Ето това каза строителя. Строителя каза 10%. Вчера Драгомир Стоян. Кмете, научете се да отговаряте и на неудобни въпроси. Други въпроси? Аз пак задавам за 10%. Ето това каза строителя. Строителя каза 10%. Вчера Драгомир Стоян. Кмете, научете се да отговаряте и на неудобни въпроси. Каза, че новото служебно правителство е троянски кон. Кмете! Правителството на ГЕРБ. Вие как ще коментирате това на... Летището в Стара Загора. Спрякора извънземното. Кой ви кръсти, господин Илиев, извънземното? Ами един, който свидетел съм като луд. Той така ли? Кой е той? Не знам. Кръсти извънземното. Сега за първи път чувам. Не приличате ли така с тази снимка? Сигурно приличам.